Добра среща! Буркан печени чушки на ден и студа зимата бяга от мен. И сега ще ви покажа любимата си рецепта есенно време, с която се подготвим за студа. Рецептата е за 12 кг чушки. Трябва да се изпекат, половин ден поне ще отделите, обаче после късметте с вас на масата. И след като ги изпека, на котлон, на жар, без значение, и ги обеля, започваме с саламурата. Това са най-вкусните чушки, които имам в рецептурника си. Те са подправени в буркана, стерилизирани, отваряш, имаш готова вечеря, обяд, мезе и каквото прецениш. Сега ще ви покажа саламурата, с която трябва да накиснем чушките. Приблизително според вида чушки, след като се изпекат, остава около 6-6,5 кг. Имало е случаи дори 5 кг да останат, като махнем дръжките, семето, соковете като изтекат. Така че около 12 кг е чушката. И сега, в по-дълбок съд, в случая тенджера, трябва да смесим оцет, захар, сол. Следователно, 120 грама сол. Слагаме я в тази тенджера. Това е половин чайна чаша. Една чайна чаша обаче е захарта. От нея слагаме около 180 до 200 грама. И една чайна чаша оцет. Аз съм намалил солта от оригиналната рецепта. Там е всичко по едно. Чайна чаша оцет, сол и захар, но на мен ми става много солено. И имам и друг проблем. Като ги сложа с повече сол, не мога да ги ям за сирене. Става прекалено солено, затова намалявам солта. Ето го и винения оцет. Така, разбърквам, доколкото е възможно да се разтвори солта и захарта. Това няма да се случи толкова лесно, защото става много концентриран разтвор. Но така или иначе, в тази смес трябва да сложа всички чушки да престоят. Половин до 1 час. Не е нужно повече. И едва тогава редим в бурканите и стерилизираме. Слагате смело и обърквате. Няма по-вкусно от така приготвените чушки. Когато ги правя на салата, слагам оцет, слагам олио чесън, но те нямат този вкус. Най-сигурно е с ръце, за да сме сигурни, че ще се поеме саламурата, захарта и солта. Капачките се загряват с вряла вода, за да може по-добре да се получи вакуума, когато затворя бурканите. Не го ли направите, риска да се развалят чушките е немалък. Така че една стъпка повече си струва усилията. Имах да нос. Нарязана по-едро, за да объркам чушките. Щом ги объркате, ще разберете как и солта и захарта са се стопили. Чесън на вкус. Слагам го при чушките, обърквам и вече е време да попълня бурканите. Да ги напълня, исках да кажа. И от захарта, оцета, солта, чушката, колкото и добре да сме отседили, пуска вода, точно толкова, че да стигне за стерилизацията. Започва голямото пълнене. И натискате хубаво чушките, доколкото е възможно. Пет буркана. Понякога и 4 се пълнят, в зависимост от това колко месеца е чушката. Шабленската капи е една от най-добрите, ако успеете да намерите, вземете. Искам сега да ви покажа колко саламура остана. Аз няма наливам в буркана, тя не е нужна за чушките повече. Те каквото трябва, както се казва, си поеха. И сол, и захар и оцет. Затова се оставят за 30 минути да престоят. Това вече не ни трябва. И затваряме с горещите капачки. Стягате доколкото е възможно добре. И тогава слагате в тенджера със студена вода, в казан, ако сложите по-голямо количество, разбира се,
И от момента на завиране на водата 10 минути чакаме, за да се стерилизират. Това е процеса. Не повече. Чушката е изпечена, оцета е консервант, солта, захарта също. Понеже потребител ме попита какво да направи за майка си и баща си, които не трябвало да ядат никаква захар, ще пробвам до година обаче. С агаве. Колкото и да е странно, обаче като не трябва да ядеш захар, искаш да си хапваш с благи чушки, трябва да помислиш за някакъв заместител. Така, изплаквам тенджерата, наливам вода и слагам да стерилизирам. Ето това е финала. Прекрасни чушки, прекрасна ракия. Казах вече със сирене най-много ги харесвам. И да опитаме. След като си имате такива чушки, достатъчно само да ги поръсте с орехови ядки. Олио не е необходимо. Ако искате зехтин, за да подсилите вкуса също, защо не? То първо се пие, после се мези, но така или иначе, още не ми е часа за пиене. Знаете вече рецептата. Тънкостта е да престоят не дълго време в саламурата, за да не станат много кисели, солени или сладки. Тези поемат точно толкова колкото трябва. 10 минути стерилизация и това е всичко. Можете да правите бурания, чушките на баба Ванга, все рецепти, които съм показвал в нашата кухня и в нашия канал. А сега, доволен от труда, всеки месец по един буркан си имам печени чушки. Довиждане!